Не всеки десерт е за деца. Някои са за хора, които вече имат спомени и търпение. Те не викат яжме, те шепнат «Налей още малко». Избираш круши не лъскави, а живели, с понякоя дръскотина, като нас след празник. Обелваш ги внимателно, дръжките не режеш, те са короната. Пускаш ги в тенджера с червено вино, от бутилка с уважение, домашно, разбира се. Не мери с чашата, мери с настроение. Добавяш захар, канела, карамфил и лимон за равновесие. Вариш бавно, без да се преструваш, че бързаш, докато виното стане сироп, а крушите леко зачервени, ухилени и доволни от себе си. Поднасяш с лъжица от онзи гъст винен сос, който мирише на «Айде още малко». Няма нужда от украса, който разбира, мълчи и си облизва пръстите, който не път пита къде си купил готови. А у вас виното още ли пее, докато ври, или гласът му вече се чува само в спомените? А ако искаш да видиш как правя моето домашно вино, последвай линка в описанието.